спечеля, няма шанс. Добре. Well played. GG, my friend. Ако искате да получавате известие всеки път, когато кача нов клип, трябва да натиснете абонирането и след това да натиснете камбанката, така че да има отгоре стрелкички. И така ще получавате всеки път, когато кача нов клип известие. И продължаваме към видеото. Гейм Кюреш, моят канал. И днес ще направим нов клипче на Clash Royale. Не мога да си кажа, че е една от тези поредици, които правим, но днес ще имаме едно по-интересно и по-специално клипче. Това ще бъде Bats Draft Challenge. Това е предизвикателство, да, чалендж. Но няма го считаме поредицата на предизвикателство, защото просто така съм решил, пичове. Следващия епизод на Пътя от 1 до Арена 11 ще вляза в клана, който съм избрал. Вече съм избрал клан, ще вляза в него утре, така че очаквайте утре да... Всъщност да, очаквайте епизод на поредицата Пътя от 1 до Арена 11. Там ще разберете в кой клан ще вляза. Така че ако нямате търпение, между 600 лайка и продължаваме тази поредица на предизвикателства. Разбира се, между като излязат такива чаленджи, кажете ли искате да ги играя, ако ви е интересно, разбира се. Само ще отворим този Golden Chest и направо се хвърляме в няколко битки. Както виждате, това е по-слабен профил. Не е по-слабен, затова не се чудете. Да, това е по-слабен профил. Хвърля към първа битка, някакво се бавим. Този чалендж е за батовете, често казвам, излизат ни веднага батове, добре. Ще ги изберем тях, искам да ги пробвам. След това мисля да взема Ice Wizard, защото Inferno Dragon може да бъде доста лесно спиран от батовете. Мисля да взема Executioner, защото Executioner спира Witcher. Обаче тук искам голема, но той ще има... няма проблеми, аз имам доста каунтери за Lava Hound за сега. Едно торнадо, ако ми даде, ще е направо невероятно. Добре, няма ми да е торнадо. Поне за сега не виждам. Пускаме голем като за начало на тази битка, защото седиме на Full Elixir. Той пуска Goblin Barrel. Добре, пускаме Far Spirit. Така. Имаме и Furious, не знам с какво ще ни помогне, но се опитаме да го използваме правилно. Ще трябва да направим ето така. Знаете ли? Малко е рисковано, но искам да убия този Inferno Dragon. Окей, успяхме да го убиеме, което е хубаво. Сега пускаме Ice Wizard тук. Той наспална доста неща. Ще му набиеме малко демидж. Нещо да може да го набиеме повече, но... Окей, ще пуснем сега да лок. Ето тук, за да оцелиме всичко. Няма бъде лошо, ако убиеме Witcher и... Добре, хубаво. Така, моят даване на 1636, не убие на 1700, но окей, не чак толкова за да може и по-зле да започна битката, често казано. Последните дни не играя много Clash Royale, за което така се получава. После днес имах изпит, външно оценяване по френски. Да, 8 класа ми има външно оценяване все още. С такива са обстоятелствата, но какво се прави, няма ви се оплаквам, разбира се. Добре, те пуска Lava Hound, който аз му дадох. Сега мисля да пусна Ice Wizard, ето тук. С това ще пусна скелета на не искам да убия мускитарката. Добре, той си използва... той има лайтинг. Лайтинга ще му помогне наистина много. Това беше най-великият фриз. Вижте този скелет. Помпай скелет, помпай, приятел, браво. Добре, сега няма да бъде лошо, ако... Добре, ще пуснем дълъг ето тук, просто и готово. Не трябва да ставаме бомбър да хитва. Така, окей, това е добре. Ще пусна скелетен армий, не знам, той май няма зап, не съм много сигурен, не съм виждал да пуска, да. Изгледа, че наистина той няма зап. Ще хубаво, той си може пуска Lava Hound. Да, предполагам. Ето Lava Hound. Добре, това се очакваше. Така ще спреме доста лесно Witcher, който е отзад. Ще пусне лайтинг, той има лайтинг, разбира се, в момента сейва Алексир да го пусне, да. Батовете вършат много добра работа за защита срещу Lava Hound, който не е много хубаво, защото аз принципно използвам Lava Hound дек. Казвам принципно. Добре, сега ще пуснем... Гледайте сега. Това беше най-тъпия лок, който съм използвал някога. Ако беше пуснал китнал мускитарите, ще да е много добре. Фризваме, голем, тичай, напред към славата. Той хитва Far Spirit, GG, my friend. Yes, върнах се, шибах тук. Между тук има фенартове. Забравих фенартове за днешния епизод. Няма проблем, пичове.
Утре ще ви покажа повече фенартове. Наистина казвам, почвам да забравям вече. Първа победа GG my friend. Така, хвърляме се към втората битка вече. Ще изиграме две битки. Може този чалендж да го продължа или на стрим, или на клип. Между това ме подсещам, днес ще има стрим в канала на Кру, в който аз ще участвам. Колко BG му каза канала. Това не е реклама на него, но просто ще бъда аз там. Затова искам да дойдете. Да, в момента снимам в деня, в същия ден, който качвам клипа. Така че надявам се, че оценявате старението ми, да светлината бъде по-добра. Да, пичове. Скоро аз завършвам, така че ще мога да снимам клиповете на светло вече, което е хубаво. Отново имаме голем в дека си. Вършния път ни помогна доста. Окей, той пуска малко се планира май. Добре, няма проблеми, добре. Сега. Трябва да пуснем. Вау. Не, принцесата исках да оцелее, не. Това е доста лошо, че умра принцесата, но... Ще сме са арчери ето тук. Дали има скелетен арми? Има спарки, добре, това не го очаквах. Още, че ние нямаме запи, това въобще не е добре. Да, въобще не е добре. Трябва да се опитваме да спаме с... Вижте ли, видяхте ли? Трикшот направи спаркито, завъртя се. Свърхме му доста от това, което е хубаво, но лошото е, че, както ви казах, няма много каунтери за... Да, и сега всичко ще умре заради... Добре, хубаво. Май ще успеем да го спрем. Наистина просто. Пускаме Lumberjack, който е доста добър защита срещу Hawk принципно. Отида по-бързо до него. Така, добре. Сега пускаме принц веднага, за да може да цели... Да, Кенана. Окей, Lumberjack ще хитне веднъж. Веднъж, добре. Пускаме Арчер ето тук, за да спреме... Не искам да ми удря абсолютно никакъв демидж просто. Това спарки ще бъде проблем за защита определено, защото когато пуснем големи той пуска спарки, аз няма къде да му спра спаркито. Така че това ще бъде проблем, но стига да си изиграваме картите, така да се каже правилно и ще спечелим тази битка. Със сигурно пак ще пусне спаркито, да, пуска спарки аз голем. Ще е хубаво, ако спаркито се приближи повече към талара. Сега ще пуснем Мортър в защита. Трябва да се защитиме със сигурност. Ще пусне... Да. Точно за това си мислех. Той има лайтинг, това въобще не е добре. Ще пуснем стрели ето тук. Мортъра умря. Ще пуснем принцеса ето тук. Хубаво, ще спреме да се защитим ето. Той има фриз. Леле, пускаме... Просто наспалнахме 1000 неща. И стискаме палци да се случи нещо. Мале, колко принцеси, мале. Принцеси, GG. Не, това ще бъде, трябва да бъде GG. Мале, вижте. Не, няма шанс печеля, няма шанс, добре. Well played. GG my friend, Мортър за победата. Заслужена победа, изиграхме си картите много добре. Най-сетният епизод, в който само победи. Яваше клипа ви е харесал. На мен често казвам ми хареса да спечеля. Двете ви се получиха много добре, всичко се получи както трябваше, така че нещата вървят добре, пичове. Клипа е харесал, чупете 600 лайк, ще ви бъда супер благодарен. Невероятни сте, скоро 25 000 абоната. И скоро ще направя нещо по-различно на топ 5, ще бъде топ 5. Безследно изчезнали хора, което нещо доста интересно, което ще обработвам една седмица. И се постаря клипа да бъде мега качествен. Така че пичове, не се отабонирайте между другото, защото качвам само на Clash. Спокойно, подготви се ми други неща. Аз бях Румбата Бери Гейминг и знаете. И до следващия път, чао!